Хора, аз съм Пламен. Днес, както виждате, съм си взел 3D писалката. С нея имам идея да нарисувам едно сърчице. Ето така е тук. За целта малко по-рано правих експеримент с сърчицето. Аз направих сърчице. Сега мисля и така да го сложим. Затова ще използваме 3D писалка. За нея ще ни е нужна ето тази като кордичка. Хайде да започваме. Първо това трябва да засмука. Мисля тази писалка да я подаря на сестра ми Райна. Така. А вие не забравяйте в коментарите да ми пишете какво искате да правя. Не знам, да играя Brawl Stars, Minecraft. Каквото кажете, ще се пробвам. Така, да запълваме. Така мисля да направя една линийка всъщност. Да. Добре се получава според мен. Ето, ще извикам Райна да ми каже дали харесва. Тя сега е първи клас, като например стане втори, вече може да пише. Ще й дам ето тази готина химикалка. Надявам се да й хареса. Айде, идвайте с мен. Ей, сега я викам. Така, сега мисля да довърша, да направя още една химикалка. Че като изсвърши едната, да не съжалява, че вече няма. Значи да изберем цветското зъл. Например, ето този розовия ще е перфектен. Сега само машинката ми да го заглътне. Така, какво да им направим на тази? Звездичка. Айде.
Ако вие помните ли нашата приятелка Ева? Може едната на нея да й подаря, например звездичка. Или да направим още една. Ами айде! Значи в това видео днес правим 3 различни по вид химикалки. За нейната химикалка какво да нарисувам? Сърце? Не. Нейният любим цвет какъв ли беше? И така, сега малко ще спра на пауза, защото трябва да ни се заради химикалката. Така, сложихме тия звездички, направя ги. Сега мисля да взема горещ пистолет. С него мисля, че ще стане по-бързо. Така, включваме го и продължаваме. А вие не забравяйте, оставете лайк и се абонирайте за канала. Още в това видео, сигурно следващото видео, ще ви покажа реакциите им. Така, ще натисна малко пауза, че знаете, трябва да загрее този пистолет. Ето, и тази химикалка е готова. Пишете в коментарите дали ви харесват. И моля ви, кажете какво искате да правя. Да играя Brawl Stars, Minecraft, Fortnite. Каквото искате, пишете. Аз ще се постарая. И чао от мен, оставете един лайк. Абонат за канала. Станахме 29. Още малко и ще станем 30. Само един абонат и ставаме 30. Айде, чао!